Здравейте, момчета и момичета, аз съм Трелфарна и ще играем Skywars на Minecraft. Снимам на Minecraft, защото от много време не съм снимал на Minecraft, на Евротрук Simulator. Реших да направя един епизод. От Пазарджик се върнах по-рано и за това реших да направя един епизод на Minecraft. Играя. Алло? Да? Тук ли си? Да, игра, даже започнах да снимам и те. Вече снимам, знаеш. Така, сега да видим тази игра ще я спечелим или пак ще я загубим. Аз започнах играта. Сега ще ходим. Там. Внимаваме да не паднем. Някъде много цели. Тогава... И ето аз стигнах тука. Има често мало. Ябълката ще вземем. Аз съм готов за битка. Сега ще чакаме някой да атакува. Имаше един чест. Чак сега го виждам този чест. Аз се напълних с разни работи. И така. Ще да строя към средата. Скоро е само два чисто. Да. Има един към средата. Да, по-лошо. Ето го. Някой ме стреля. Тази игра дали ще може да я спечелим или ще я загубим? Ще я загуба. Аз не знам, за сега ми върви добре. Как ще целим с един? Аре, палиме. Аз нямам и храна даже. Бах. Аз убих един. Аз спечелих! Дами господа, аз спечелих играта! Спечелих на Skywars, ето. Знаете, първата ми победа на Skywars и то е днеска с вас. Аз не мога да повярвам, спечелих на Skywars, убих го с лъка. Аз тук нямам храна. Да, ще пиша G. Але, какво смотрим? Да, ще направим още една игра. Това не е храна. Пак храни, бе! Храни. Храни? Аз ще направя още една игра. Пиша пак това да... да... видим дали ще го направят. Направих и на YouTube. То пак сме на същия мап. Ето спечелих. Много се радвам, че спечелих първата ми игра. Skywars. Много време играл Skywars, ето че спечелих. Не, виж, че е храна. Храни, бе. Ами не, бе! Спра бузик! Ама въка игра.
Имам само две. Нека ме нападнат и ще ги заберам с яйца. Защото не намерите. И Майнкрафт се намерят с яйцата. Бъркате. What? Майнкрафт. Един се пробваш да ме атакува. Аз ще пробвам да го убия. Имам златно ябълка, съм лапнал. И аз го убих! Айде! GG! Мачкай! Убих го. Той дали е видял това тук, тази тук. Тому има храна. Айко, не мога да повярвам. Не съм играл толкова време Minecraft Skyward. Ето че победих. Победих една игра, сега убих един. Знам вече не знам какво ще се случи. А беше даже по-развит от мен. Надявам се тази игра да спечела. Ще се радвам много, но като гледам майче няма да успея. What? Я златна ябълка! Мале, то ме подпали с лава, what? Помощ! Тук ще се умира! Той е да всичко. Аре, бе! Мога да го убия. Айде с не знам, че... И аз умрях! Тази игра на мечтата победа и умрях. За малко успях. Този той имаше лава и ми пусна лава. Не издавай. Ако имаш лук, Няма. имаш инвентар. Къде? Така ли бе? Сами. No. По-пише много. Я. Как се струва свечата? Секунди започваме за 5, 4, 3, 2, 1. Да видим тук. Прави. Скачи. Някакви се пробва и аз умрях. Някак ме нападна, като взимах работите, не знам как е дошъл, което че е факт. Нападна ме, взимах работите. Просто ще кажа, бях сложил броня, нещо, това на едно сърце и той ме уби. И така ще направя последната игра за днеска. Това ми е последната игра за днеска. Последната игра на Skyward. Видим дали ще победа пак. Ще победа пак. Пак ще победа. Надявам се да ви харесва играта и да се забавлявате. Честовете. О, те честове, бе. Ай, те са горе. И пак паднах. Е това да си нуп. Вау! Един дойде ме атакува с кирка. Аз съм без нищо. Той е без нищо, ма само с една кирка. И умрях. Пак умрях. Ай, как идат тия, бе? Къде идат тия, бе? Майко! Имаме храна. Те златни ябълки. Пак. И тук може да направиш шляп. Се труши, бе. Затваряне. Знаеш колко правиш на чулко? Не, те това не знаят. И надявам се да ви е харесал този епизод. Надявам се да ви е било смешно как умирам и как печела едната игра. И довиждане, това беше от мен. Да много ви е харесал.